Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Както два епизода подред правя, така и днес ще си подобрим къщата с предмети от workshop-а. И тъй като имаше адски много въпроси как се добавят тези предмети, ето сега ще видите. Та няма нищо изключително трудно, просто отивате в workshop-а, пишете House Flipper. Отивате на най-сварани или най-харесвани и просто си избирате продукт, за който да се абонирате и след това той ви се добавя в играта. Нещата, които сме добавили до сега са шаха, това тук, тази машинка за топчета, това тук, което е за пин-код, тук долу има адски много неща, като това извънземно, плакати, мечове, книги, робочетата от Междузвездни войни, Бейби Йода. И какво ли не? Та днес по същия начин съм добавил няколко интересни продукта, които ще добавим към нашата къща. Но преди да започнем с днешният епизод, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, защото в последно време нещо започва да ви мързи да лайквате и виждам резултати, които не ми харесват, така че искам днес да пръснете лайк бутона и освен това, ако сте нови в канала, да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И да не забравяйте, че може да използвате промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега да видим какво сме добавили днес. Така, повечето неща са за офиса. Така че тук ще трябва да направим малко разместване. Ще си остана с стария компютър, защото това не е геймърска стая, а е офис. И не ми се иска някакъв си светещ компютър да виси тука. Така, какво правим в момента? Махаме абсолютно всичко от това бюро, защото ще го продадем. Добавих ново, доста по-прекрасно бюро според мен. А, ето той чудо, за жалост, то не може да се боя диса. Оле-ле, доста си е голямо. Абе, дали да не го сложа ето така? Всъщност мога да го сложа тук шкафа, ама мисля, че по-лесно ще е просто да мръдна вентилатора. Ето така. Няма да видим сега какъв е този гигант. Майко. Ето така, това ще дойде ето насам. Тези неща ги разкарвам. Така стана доста по-приятно за работа според мен. Аз лично искам ето такова бюро. Този сейф минава ето тук. Така. Тези папки насам. Саксиката. Това може да дойде от тази страна. Така. Купата тук. И сега имам още неща, които да добавя по него. То, например, тази камера, която струва цели $216, искам да си я взема, защото е хубаво да имаш една камера, която винаги да ти е под ръка. Следващото нещо е графичен таблет. И аз разполагам с такъв, само че изобщо не мога да го ползвам. Всъщност хрумна ми идея. Искате ли да направим клип, в който пробвам да рисувам някакви неща на графичния таблет? Мисля, че би било забавно, не знам. Добавил съм и ето този бежичен телефон, който е за офис, за да го сложа ето тук. Ало да не забравим и за късметлийската котка, която си добавих. Да я сложим ето така. Нещо изключително важно. Принтер, който като гледам е печата на формата A4, ама нищо. Я да им сега как да подредим нещата, тази котка трябва да мръдне. Това отива ето тук. Абе, аз компютъра не си сложих. Къде отиде той? Аха, това тук бе. Ще те сложа до сейфа. Този кашон нямам идея защо е в тази стая. Вентилатора ще го сложим ето така да ми духа в гръб. Това котенце може да дойде от тази страна. Това що се повдигна, бе? А! То левитира! Моля?
Интересно, левитиращ принтер, окей, трябва да го разкарам и да сваля друг. Този явно не е направен като хората. Нищо, другия път имаме един телбот, който да сложим. Той щеше да седи хубаво до принтера, ама като нямаме принтер. USB хъб, който е важен, защото USB-тата никога не стигат. Да речем, ще го направим и така да бъде включен в монитора все едно. Изключително малък е. Очаквах нещо по-голямо. Имаме шкаф за алкохол, който по принцип смятах да сложа тук. Обаче се оказа доста голям и ще трябва да го сложа в хола, да речем. Къде да го пъхна? Ами... в дрешника. И съвсем някъде трябва да го сложа. Ей, този шкаф по-малко няма да е проблем. Така. Бокс. Тък му да е на скрито място. А, то съм имал друг принтер, моля. Изобщо нямах идея, че съм добавил. Може би съм забравил да го сложа или изобщо съм забравил, че го имам. Нямам никаква идея. Ето така. Още една изненада. Ще си взема кученце, което е домашно и сладко. Това си нямам идея дали предния път съм го слагал някъде, но ето тук идва. И нещо, което е за детската стая и ме върна адски много назад. Не в женската, а в мъжката. Оу. Да, тя все още е с детски тапети, така че... Абе, о, мале, викам си, къде е леглото? Забравих, че е такова. Да, тъй като се предполага, че момчето е все още малко, съм му харесал ето това килимче, с каквото разполагах и аз като по-малък. Това нещо е много яко. Само да им как да го поставим. Ами, предлагам да бъде точно до леглото, за да може когато се пусне, да минава върху него и почти да не се вижда. Дам, ама не. Не успява да го закрие цялото, така че няма смисъл и така по средата. И когато иска, идва и си бръмчи с количките. Имаме и едно влакче, което да му добавим. Тук бъгва, ето така ще го сложим. Имам и още един подарък за него. PlayStation 5. Само че къде да го пъкна този PlayStation 5. А, саде. Това някъде го сложим. Може би ето така. Да, само че да се вижда логото. Добре, идеално. Имам и едно нещо за хола, което искам да сложа. Ето тези рога. Така. Опала. По принцип ще е по-яко да са по средата, само че от двете страни имаме прозорци и няма къде да ги сложа по средата. Стига толкова с вътрешните предмети и време е да излезем и навън, защото тук имаме брутални. Свалил съм и една шатричка, само че като гера моята е доста по-готина. Имаме маркуч за поливане, реално... Ей, тук до цветята май най-добре да го сложим. Имаме луксозен грил, който е гигантски. Очаквах нещо по-малко. Само, че той не е отворен. То не, че и тия тук са много отворени, само този е. И май няма да го вземам. Взел съм още един грил, който е затворен. Обаче има газова бутилка. Изглежда стар сравнение с този тук. Ама пък тази газова бутилка е много яка. Хайде за момента така ще го оставя. Ще видим по-натам какво ще направим. Имам ферма за мравки. Това дори не знае, че съм го взел. Мога ли да го сложа вътре? Мога. Това е много странно. Защо да не го сложа и тук долу? Ферма за мравки. Той някъде го сложа обаче. Навсякъде е пълно. Аз си претъпках къщата. Добре. Ще сложа момичето да отглежда мравки. Що не? Да полазят докато спи. Ей, тук ще го сложа. Някой може да се помисли, че нещо друго се отглежда. Ето така. Ето я шатрата, която аз съм взел.
И тя е много голяма. И това нещо реално е с цел да се долепи за къщата, ето така. И би трябвало отпред да има някъде вход. Айде бе. А, то тук това ми пречи в момента. Да, има вход всъщност. Аз ви казах, тази тук е по-хубава. Нещо, което ми стана интересно е, че не мога да намеря басейн, който да бъде под земята, а пък има неща за него, което ми е странно. Ето тази тук табела много ме кефи, да внимава, че има куче. Трябва да я сложа така. Влизаш на собствен риск, така че внимавай. О, забравих за къщата на дърво, която е за децата. Не мога да я сложа ето тук да речем. Това е мега сладко. Въпреки че не е голяма. И дори не мога да се кача на нея. И още едно нещо, което ще видим сега дали ще поставим, е ето това. Което по принцип би трябвало да... да не стои така. А защо стои така обаче? Мисля, че ако щупя стена, мога да го вкарам вътре в къщата. Само, че не мога да го вдигна на горните етажи, което е гадно. Аз реално не мога да бутна стена, на която има стъкло. И това нещо може да бъде поставено само на стена, на която няма. А то на първи етаж навсякъде има. Е, what? Дори тук не мога да махна. Значи, когато позволят в играта сам да си строиш къщите, тогава ще мога да поставя това нещо. Та, това са всичките предмети за днес. По принцип има над 3000, но намирането на интересите става изключително трудно. На мен лично ми отне около 40 минути да намеря тези. Така че, ако искате още един епизод с добавяне на къстъм предмети, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.